Двама сме. По-високо от мене, бе. Косата! Какво прави косата? Айде, момчета! Айде, момчета! Айде, нашите! Давай! Спаринг, не трет. Стабилен Божидаре, добре! Точно така! Давай спаринг! Дай втори удар, дай! Добре! Мичо, давай! Така! Натискай го пъдала, натискай го! Браво! Припадай! Какво стана, бе? Давай, Минчо! Иска ли почивка малко? Айде, мъж си! Айде, Минчо! Мъж си, давай! Пази се! Айде, бе, не така не. Къде повара? Коляно, крак, коре. Малко крика. Минчо, давай, бе! Нищо, Минчо, давай, няма проблем! Няма сила дори. Дай, няма сила, дай, Минчо, бе! Айде, натискай го, бе! Вие като двама спалим, бе, айде! Рите, бе, Минчо! Ама той, класни за това, по-друго. Айде, Минчо, стъгни се! Тискай зъби! Говори, като шеф